Уважаеми зрители, наскоро гостуването на агробизнесмена Георги Василев предизвика фурор сред нашите зрители, а отделно от това той ми се обади, за да ми каже, че след това участие се е почувствал като рок-звезда. Като рок-звезда. Какво ставаше по улиците? Еми, по улиците ме срещат хора, които никога не съм виждал. Здрависват се с мене. Думите, които ми казват, не искам да ги споменавам, защото ще излезе, че сам се хваля. Но и това не е само в Ямбол, а в чужди градове, от чужбина ми се обаждат, от Испания, от Германия, от Съединените щати. Просто аз не знаех, че съм казал нещо особено, защото съм в казана на тия неща, врея и кипя с тях. И за мен това са неща, които всички занимаващи се с земеделие ги знаят. Секунда само за да обясним на хората, които са пропуснали тази атракция, дайте това, което той миналия път беше донесъл в половин магазин плод зеленчук. Ето го, това беше в студиото. Господин Василев казва, в момента 5% на пазара зеленчуци са български, 95% са вносни. Всичко това, което показва, от 20 продукта, 2 или 3 са български, всичко останало се оказва, включително магданоза, Гърция, Турция, Йордания, Испания, каквото се сетите, както се. И онова, което каза, е доста стряскащо. А репичките са от Холандия или къде бяха? Холандия, сега видях днеска от Италия. А, така. Но това, което каза господин Василев, е от 5% аз мога да направя българско производство на пазара да стане 50%. И сега господин Василев пак е тук някакъв уред, той път е донесъл. Чушка и уред. Сега за какво става дума? Ами, днес минах през един от магазините, големите магазинни вериги, и купих една пиперка, сладка пиперка, която не е българска. Така. И искам да ви обясня на вас и на всички зрители, така, които не са селскостопански производители, така, какво ядем ние българите. Така. За целта съм подготвил една пиперка, вносна. Така. И съм подготвил един уред, който се казва рефрактометър. Този уред измерва сухото вещество на всички зеленчуци, плодове, така, и така нататък, защото сухото вещество е най-важният елемент. Освен сухото вещество, всичко друго е вода. Така. И според сухото вещество можем вече да оценяме различните зеленчуци и плодове, кой е по-стойностен, така, и кой по-не, защото соли, минерали, витамини и така. Всичкото е в сухото вещество. Да. То решава всичко. Другото е вода. Така. И за целта ние разрязваме една пиперка. Взимаме сок от нея. И изтискваме. Така. Изтискваме. Сега, уважаеми зрители, тъй като ние сме читалищно тук заведение, читалищно театро, трябва да направим напрежението да нарасне. Сега, след малко резултата. Сега, господин Василев. Да. Колега Василев, ти си медийна звезда вече. Нали? А докато ти продължаваш да изтискваш, представи, моля се, човека, който ти ни насочи към него, кого ще чуем сега, докато ти изтискаш и правиш... Аз предлагам да чуем шефа, председателя на Асоциацията на българските картофопроизводители, така, господин Тодор Джиков. Така. Той е единственият председател на асоциация, освен аз като организационен секретар, които сме низвергнати от Министерството на земеделието. И ние от създаването си 22 години до сега не сме вземали нито стотинка, нито цент от европейски субсидии и от държавно финансиране, защото задаваме много въпроси. И господин Джиков е един от хората, за които аз съм лобирал да стане консултант на министъра. И за малко той беше консултант. А, така.
но много бързо го усетиха, че наднича в тефтерите на министърката и тя му бишута. А така, нека да чуем първата част от казаното от господин Джихов. Ние сме енергийно зависима страна и това е обективно заложено, защото нямаме нефт, нямаме газ и така нататък. Но при тази златна земя да направим от нашата държава ресурсно зависима за плодове, зеленчуци, мляко и месо, това е престъпление. Държавата ни по този начин губи над 60 000 земеделци, които вместо да се трудят за себе си в българските села, се трудят за Ханс в Германия или за Джон в Англия, примерно. Това са загуби за фиска. Това са загуби за българския земеделец. Това са загуби за българския потребител. Така, така. Сега ти, колега Василев, дай сега да погледна и аз тук, защото аз съм туман и верни. Не знае дали вие ще видите. Ами чакай да видя, 3,5 диоптъра. Кое число показват? Първо ми кажи къде е границата на качествения пипер и откъде е... Всичко се корени в сухото вещество. Така. Колкото е по-голям процента на сухото вещество, толкова по-качествен е пипера, толкова повече витамини, соли, минерали и полезни вещества съдържат той. Значи, тук, което виждам, 20 градуса пише, срещу 20 градуса е между 50 и 60, някъде към 56-7. Ако това... Не е това. Значи, трябва да въртите... За да дойде на фокус горе, черното. Тук? Още. А, тук? Да. А там не си слагайте ръката, защото няма да видите нищо. Ага, така. Трябва да виждате една граница на синьо и по-тъмно синьо. Светло синьо и тъмно синьо. В центъра виждам 60 нещо. Да, добре. Ще го направим още веднъж. Няма значение. Няма. Кажи какво. Не, има голямо значение. Не, ти кажи какъв е резултата. Мен ме остави, аз ще имам доверие. 4,5%. Ага. Значи, от 1 кг 40 грама е сухото вещество, което вие ще консумирате, а останалото е вода. При българския пипер... Така. Е 13%. Между 12 и 13. Три пъти би нещо по-добро. Значи, за да получите това удоволствие, вкус, мирис, така, полезни качества от пипера, трябва да изядете 3 кг от този пипер и 1 кг от българския пипер. А, така. А този пипер струва 5 лева в момента. Така. Значи, българския трябва да струва 15 лева. Така. А той струва? А той нищо не струва, защото не се произвежда. В момента. Ага. И сега какво става? Излиза, че на нас ни продават 3 пъти повече вода във всички зеленчуци, плодове и меса. А ние консумираме 70% от консумацията на храни е от чужбина. Не, на необработени храни. Е от чужбина. Което довежда до това, че на нас ни дават за зеленчуци, плодове и месо субсидия равна на около... Айде, само зеленчуци и плодове да говорим, без месото. Зеленчуци и плодове около 100-150 милиона евро. Така. А ни продават боклуци с вода за около 10 милиарда евро. На година? Да. Дават ти 150 милиона, вземат ти чрез водата 10 милиарда лева. Значи, чакай сега. Дай сега да видим втората част от господин Джихов. Липсата на регулация в момента и това, че всеки един търговец може да купи от всякъде продукция, включително и в света, и да я продаде където си иска в България, е предпоставка за продажба на зарежаващ тока, нерегламентирано препакетиране, неплащане на данъци, загуби за фиска, фалити на български земеделски производители, които са поставени на пазара в невъзможност да бъдат конкурентно способни. Реален здравен контрол на храните. Трябва да има един търговец, един склад, една борса. Трябва да има дигитални регистрации, онлайн контрол на земеделските производители. Трябва да има изграждане на фермерски пазари. Там да може да се
търгува само произведената в България стока. Трябва да се прекратят изцяло порочните практики на тези зелени картончета, които дават възможност абсолютно всеки един да се регистрира като производител, а всъщност да е чист търговец. Тези неща трябваше много отдавна да се направят в България. Свободната търговия не означава свободия, означава качествен контрол. Аз потвърждавам всичко, което господин Джиков каза, защото ако ние искаме да произведем 50% от зеленчуците и плодовете в България, ще дадем работа на 200 000 човека. 200 000 човека. Е, да, ама те ще си кажат, тук мирише на комунизъм, да загушат монопол. Всичко е въпрос на организация и на управия, и на управление, дето се казва. Значи, абсолютно всичко, което каза, той е вярно. Ние много пъти сме се говорили и сме поставили тези въпроси в Министерството, в Министерски съвет. Общо взето обаче, кучетата лаят, кервана се върви. Тия компютър, дигитализация, това, но кой ще ти бе? Абе, компютъра не взима рушвети, то е ясно. Как ще го вкараш? И... чиновника е лапа. Веднъж искам да ви кажа, че има една организация, Америка за България. Така, това е неправителствена организация, така му викат по купешки. Която също е вътре с нещата, с корупцията и така нататък, и така нататък. Много хора сигурно ще кажат, тоз говори против една организация, която направи много за България. Давам ви един пример. Така. Дадоха няколко стотин хиляди евро за модерна търговия. На една от неправителствените организации. Да направят някакъв проект, сигурно ли? Да, проект за продажба на зеленчуци и плодове онлайн. Бре, така. И аз много се зарадвах. Асоциацията първа се включи. И онова, което произвежда Асоциация Български пипер, го вкарваме там на борсата. Така. Няма допирни точки. Така. Не може да става корупция никаква. Да. В България има около 5000 производители, 6000 производители на зеленчуци и плодове. Фирми. Да. Или еднолични търговци. Или земеделски производители. Всеки от тях отглежда по 5, 6, 8, някой по 20 зеленчука и плодове. Вида, искаш да кажа. Вида, да. И значи там можеш да има няколко стотин хиляди оферти. Няколко хората така, бяха приели. И аз приех при сърце нещата и много рекламирах този сайт. Така. Аз самия участвам постоянно. За 4 години на този сайт се извършиха 3 сделки. И 3 сделки ги направих аз. В момента сайта не работи. Няколко стотин хиляди евро. Обаче те отчитат във Вашингтон, че България вече по компютърен начин, нали, се извършва търговията, няма корупция, пресечени са връзките между купувач и продавач. А що се провали проект? Проекта се провали, защото не проработи. Хората не вярват на такъв вид търговия. А то е хубаво. Ако аз давам пари, ако вие дадете пари за нещо, ще контролирате ли какво става? Естествено. Защото за всичко се съди по крайния ефект. Може да си имал много добри проекти, много добри мечти, много добра реализация на проекта и в края получаваш нула. За мен това е корупция. Американските данъкоплатци плащат за нещо, което няма никакъв ефект. Само за хората да обясня, Америка за България е фирма, е неправителствена организация към Държавния департамент на Съединените щати, сиреч външното министерство. Кажи ми три неща, които трябва най-бързо да се направят, са най-важни, за да така да живнем в зеленчукопроизводство. Ние, тъй като зеленчукопроизводството може бързо да дръпнем напред, така. Не може обаче с три неща, така. Защото от който и проблем да захванете, от където и да захванете по технологичната линия, плюс търговската, навсякъде има огромни проблеми. Тези проблеми обаче не са нерешими и те са много бързо решими.
Само трябва да има воля, знание и опит. А пари? Не са необходими пари. Тези пари, които в момента се дават, са даже прекалено много. И не водят до никакъв ефект. Колко хора ще депсуват тия всички субсидии, които получават в момента? Напротив, тия субсидии са пионерска организация пред организацията. Истинската организация, те ще се откажат, въобще, защото за да получиш тези субсидии, трябва малко да се напъниш. Да. Има си там ред, така, така, който... Въпросът е в следното. Нашите семена, 98% от семената ни, са чужди. Имаме прекрасен институт, който е член на нашата асоциация. В момента разработват програма за 50 милиона лева. Единственият бенефициент сме ние. Много, 300 асоциации има регистрирани в България на земеделска тематика. Обаче те избраха ние. Избраха нас. Защото става въпрос за международен проект от 5 държави, включително и Германия. И сме се разбрали, че те ще измислят сортове, чието качества ние ще определим. Така че с семената за няколко... Вече се работи в момента. Mm-hmm. От 8 държави има учени, които търсят начин само ние да имаме бяло магаре на пазара. А не да изкараме нашето магаре и то кафяво и сиво като всички. След семената идва време на разсада. В България разсада се отглежда по допотопен начин, както преди 100 години. Хората са с много, много, много напред. Включително и нашите съседи. В България няма завод за разсад. И защо няма? Този завод за разсад прави така, примерно един завод за разсад струва около 10, 20, 50 милиона лева. В България трябват 3 завода за разсад. Не е необходимо държавата да инвестира, частниците ще получат интерес, когато видят, че наистина има интерес. Има хора с пари, аз съм разговарял с много хора, те се страхуват, че държавата няма да им позволи. Защото може ли да даваш субсидии за пипера на полето, а разсадите, производството на разсади, да казваш, че не е селскостопанска продукция. Производство. То е било като производство на перони. И няма субсидии. И затова хората не започват да работят. Във всички държави около нас, в Централна Европа, в Западна Европа, 70% от хората нищо не разбират от чевчелик. Нищо не разбират от... Не знаят песента Диломано Диоберо, кажи ми как се сади пиперо. Кажи ми чевчелик, какво е, че не знам. Човек, който работи на полето. Ага. И с поливно земеделие се занимава. Ага. Те не знаят това. Ага. Защото това е най-трудното. В цялата верига производството на разсад е най-тънката. Да. И там работят много големи специалисти. Всичко е като в аптека. Всичко се следи. Температура, влага, колко е пораснало, защо е изкривено и така нататък. И ние всичко внасяме. Ние си произвеждаме сами, обаче той не става за нищо. И дава 1,5-2 тона. Ага. От разсада, от завода за разсад, пипера дава по 6, 7, 8 тона. И ние внасяме от Турция, именно, от Унгария, но, които са по-будни. Да, да, да. Другите си го правят сами. И това никой министър, до сега на всички го казвам. Полша 70% от хората така и се съдят. В Турция 80% от хората. Защо? Защото така всеки дръпнат от улицата човек може да отглежда зеленчуци. Не е необходимо той да е голям майстор. Умряха хората, които разбираха от А до Я. Така, така. Съдиш, поливаш, береш. Съдиш, поливаш, береш. В Ямболско, искам да ви кажа, че имаше много хора, аз познавам още са живи, които за 3 години си купиха 3 стайни апартаменти от производство на зеленчуци, главно на пипер, след работно време. Сега 3 стайни апартамент не можеш да си купиш за 30 години работа. Но ние сме държава, чието зеленчуци се ценят навсякъде. Така че този завод за разсад прави така, че
няма нужда да си професор или да си от 100 години да се занимава с пипер. След разсада, тук вече е много важно, защото никой... След разсада имаме технология, технологична, в която, нали, отгледахме го пипера. Тук вече е много тясното място. Няма изкупвателни организации. Една Македония има лицензирани изкупвачи. Не можеш да изкупуваш пипер, ако нямаш 200 000 евро в банката си, ако нямаш обект за кашониране, за сортиране по големина, по цвят, за охлаждане, за чемберосване, за фолиране и транспорт, с който да го закараш там, където му е мястото за продажба. В Македония го има. В България е пълен хаос. Всеки купува и продава откъдето си намери, каквото качество намери и както прекара другарчето си. Последно, защото... И сега и за борсата, за която говорихме и така нататък. Така че ние в рамките на 5 до 7 години можем да направим 50-60% от производството в България да е от консумацията на зеленчуци в България да е българска. Да започнем експорт, защото ние сме огромен импортьор на зеленчуци. Русия вече изнася зеленчуци. До 5 години тя ще стане най-големият експортьор на зеленчуци, а аз като отида в Русия, така ме гледат. Като чуят за България, влизам при министъра на земеделието на Москва само с визитката си на третата минута. Вижда визитката и ми казва: Георгий, кажи какво искаш. Нашите ми казват: ами направи молба и ласт след 10 дена. Ясно. Хората обичат нашите зеленчуци. Добре. Нямате, значи, то е за яденето, манчета на българина, ние ще го продължим, защото виждаш, интерес има огромен, хората се интересуват. Тъй, че добре. Уважаеми зрители, второ гостуване на господин Василев няма да е последно. Това са изключително важни неща. Аз също вярвам в огромните възможности на български, не само зеленчукопроизводител, а въобще на българина, който бабе да му отпуснат тук около шията, въжето да отпуснат чудеса, ще направим. Сигурен съм в това нещо.